Свикнали сме да си траем. Какво ще стане? Търпим и си мълчим. Хайде, гада! Бягаш или се биеш? И тормозът продължава. Няма да бягам. Ще се боря. Тук. В тази държава. Не само тяхната. И моята държава. Толерантни! Отнемайте на гърба! Толерантни! Няма да спрем насилието с още насилие. Подай сигнал на wearetolerant.com, ако си свидетел или жертва на хомо или трансфобия. Потърси безплатна правна помощ на info@действие.org. За скритите проблеми няма решение.